Включваме се отново лайф от Търново Ултра 2025 трейла и сме точно където 14 км излизат от стръмната пътека. Ето един мой съгражданин, Сашо, който започва с борба, но в днешно време е запален бегач, трейл бегач. Лек ден и на тебе, приятно! Ето състезателите, тук са последните мъки на първото изкачване на 14 км. Виждате, пешеходят вече, но много скоро ще се затичат тук по красивите части на тази пътека, по откосите с гледка към Трапезица и Царевец. Сега ще ви приведа през тази част на трасето, където малко по-напред ще спрем да поснимаме участниците и да видим опашката, която се образува от хора. Тя е една безкрайна върволица. Ето пак брандираните тениски на Търново Ултра. Топ качество от близост. Още веднъж, вчера в колезденето имаше някои участъци, които бяха доста неприятни, много разкаляни, поради сечта на иголистната болна растителност, дърветата. Но за трейл бегачите, виждате, всичко е в абсолютните норми. Бих казал перфектно сцепление. Особено за по-опитните бегачи е просто перфектно времето и на температура, и на условия за бягане. Ето вече имаме, открива се гледка към Трапезица. Виждате, долу се виждат и все още бегачи, които са в асфалтовата част на трасето. Може би на 14 км все още, а може би от по-дългите 25-32 км. Все пак на старта бяха 900 бегачи, които трябваше да преминат разстоянието от общината по главната улица, да влязат в Царевец, да излязат през страничната порта, която е специално отворена само за състезанието, през махалата, по Владишкия мост и да избягат тази част и да се качат насам. Ето състезатели на 14 км дистанция, които се движат супер. Могат да се любуват тук на гледките, правят си снимки, селфита и не само. Наистина една от най-красивите части, или по-скоро да, една от красивите. Имаме поне 10 такива много красиви места с уникална гледка, но тази част тук се използва от абсолютно всички дистанции. 14 км трейл, разбира се, не могат да обиколят всички красиви места по трасето, но за сметка на това те минават тук през тази част, която е емблематична за града, както и отсреща на отсрещните откоси. Оттам също гледката пък насам е много красива. Виждате, ето селфита, клипове. Тук все още сме в по-подготвената част от състезателите, така да се каже, които бягат по-бързо и групата е разкъсана, сравнително разкъсана. Очаквам в по-късните етапи тук на 14 км да се образуват повече опашки с пешеходци. Ето, имаме и слънце, супер време, перфектни условия за бягане. Честно казано, участваме се. Ето една ориентировачка, Криси. Здравейте, здрасти.
местни състезатели. Ивелин. Тук по трасето на 14-ката. Ето и нашите съдии. Тук е времеизмерването, контролата на Гарга Баир на люлката на любовта. Ето това е и люлката. Ето още една ориентировачка. Вяра Илиева. Ай, Вяра! Кой километър е тук? Ще излъжа. 5. Кой километър? Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Браво, момчета. Кой? Да, давай. Ето една по-голяма група на състезатели от 14 км дистанция, ориентировачи, победителка. Виждаме, че аз проверявам GPS-ите и виждам, че състезателите на 25 км вече са почти на Чуй Петел, което означава, че след около може би 15 на минути ще са тук. Оп, оп, оп. Митко от Варна. Оп, оп, оп. Ставате свидетели на преминаването на състезателите на 14 км дистанция в Търново Ултра 2.25 на контролния пункт на Гарга Баир. Здрасти. Здрасти! Стартираха близо 1900 бегачи. Виждате, има и малки деца по 14 км дистанция. Супер си! 1900 състезатели, които са по трасетата с усмивки. Оп, оп, оп! Данчо Грозданов. Ето имаме целувки, усмивки. Супер сте! Оп, оп, оп! Около 1900 състезатели вече са по трасето, докато детското бягане, което включваше около 400 деца, може би вече е финиширало, или поне по-голямата част от състезателите, тъй като те се движаха на трасе от 2 км в градски условия. Така че може би вече са на финала. Ето още представители на Велико Търново с помощи в организацията. Ето още състезатели по ориентиране. Оп, оп. Ето на къде продължават състезателите, тук по скалния венец на Гарга Баир. Се придвижват в тази част на трасето. Ето тук с брандирани потници, състезатели, оп, оп.
Кристиян от Горна Оряховица. Ето тук усмивки. Още доволни, щастливи състезатели. Давай! Още ориентировачи. София. Оп. Ето тук още ориентировачи. Усмивки. Ето още ориентировачи от Гаврово. Здрасти, Ване! Айде, здрасти! Състезателите продължават, след като преминат този венец, минават през чешмата на Арбанаси, пресичат главния път и продължават на отсрещния скален венец, ето там, и се придвижват по него и в последствие оттам слизат долу към местността на Момина крепост, фабриката. Покрай реката качват се нагоре отсреща към главния път Търново-Варна. Оттам към Света гора, университета и към конниците, за да финишират на най-късата дистанция, 14 км дистанция. Ето и Моника Георгиева, една от топ атлетите на България в здравейте в средните бягания, която днес е на 14 км. Оп. Това ще бъде този лайф от Гарга Баир. За сега очаквайте скоро още едно включване с водачите на 25 км и в продължение с още кадри от трасето, с свежите усмивки и физиономии на състезателите. Финал е малко по-натам. Малко. Оп. Браво, супер сте! Виждате, тук все още състезателите бягат. Групата е силна. Браво! Така че, до скоро. Следвайте нашите лайфове, сторита и публикации в Facebook и в Instagram Търново Ултра. Имаме само една единствена официална страница в Facebook. Всичко останало е скам, спам и фалшиви профили. До скоро!